Бих искала да поканя Асен Велинов вече. Консултант и старши партньор в консултантска къща Велинов и партньори. Ето тук можеш да си смениш презентацията, заповядай. Той ще говори за правната рамка, регулаторна рамка и риск в изкуствения интелект. Много интересна тема за мен. Заповядай аз думата. Благодаря. Ще си говорим за правната рамка. До сега всички хвърлиха камъни в градината на юристите. Обясниха как няма правна рамка, как нещата трябва да се случват по ясно и точно регламентиран начин. Това, с което искам да започна, е, че в международен план се полагат едни много съществени усилия, за да се актуализират съществуващите правни рамки, които държа да отбележа. Дидо излезе, но презентацията имаше така доста по-широк акцент. Както колегата обеща, мога и 2 часа да говоря, но ме е свил до 10 минути, така или иначе. Така че това, с което искам да започна, е, че бързите темпове, с които се развива изкуствения интелект, предполагат изключително трудно догонване на правната рамка. Знаете сами, че правото предполага едно тежко колело, което да се завърти и да ни даде решения, които да сложат в някаква рамка това, което се развива. Една законодателна инициатива е толкова трудна и трябва да мине през предложения, през парламент, през гласуване и така нататък. Това, с което искам да ви обърна изключително внимание, е на какви високи форуми започна да се говори за изкуствен интелект. През септември месец на Г20 изрично се обърна внимание за това, че изкуственият интелект трябва да се постави в правна рамка и да има изрична регламентация. През май месец на Г7 в Хирошима се обърна изключително голямо внимание на изкуствения интелект и се възложи на министрите да работят по това и да променят стратегията за изкуствен интелект от 2019 година. Съвета по търговия в САЩ също специално внимание се обръща. Разбира се, в момента, както каза и колегата, има форум за изкуствен интелект в Великобритания, който е специално по темата насрочен. Започвам с това, което се случва в Европейския съюз. В Европейския съюз към момента на първо четене, разбира се, е минал регламент за определяне и хармонизация на правилата относно изкуствения интелект или така наречения законодателен акт. Тоест, това са първите стъпки в Европейския съюз в създаването на правна рамка за това какво трябва да се регламентира и на какви критерии трябва да отговаря изкуствения интелект. Първото и най-важно нещо е, че с тази рамка се определят принципите, които са основополагащи в случая. Тези принципи са човешкото управление и надзор, както и техническата безопасност и управление на неприложимостта в неприкосновеността на личния живот. Забрани. Изрично се въвеждат забрани, с които не може създателите на изкуствения интелект да не се съобразяват. Разбира се, имаме система за квалификация на риск. Тоест, създаденият изкуствен интелект дали може да превишава определени граници или не може. Имаме няколко нива на риска, които трябва да бъдат определени. И не на последно място, но за мен изключително важно е прозрачността. Задължението за прозрачност, защото оттам се създават изключително големи проблеми, да ги наречем. Както виждате, създават се оттам дипфейка, системите, които се редактират снимки и така нататък. Създава се задължение, когато се използва такова нещо, задължително да има информация и да има определяне на това, да се запознае клиента, който го ползва, че това нещо е дипфейк. Ще си говорим и за България. Към момента концепцията за развитие на България, най-интересното нещо и според мен най-същественото е това, че тя е разработена от екип на БАН. Разбира се, с съдействието на външни експерти. И тази концепция предвижда осигуряване на модерна комуникационна и научна инфраструктура за развитие на технологиите. Друго изключително важно нещо според мен е това, че България е първата държава в Източна Европа, която е член на Европейската мрежа за развитие на изкуствения интелект. Виждате една графика за това как се използва изкуствения интелект, в колко сфери
той може да бъде приложим, колко са сферите, в които се създава и тези, които го регулират, разбира се. Обръщам специално внимание на основните рискове при използването на изкуствения интелект. Създаването на една правна рамка всъщност трябва да ограничи рисковете, които ще настъпат вследствие на използване на изкуствения интелект. Тук мога да давам конкретни примери, но после може би в дискусията ще е по-интересно. С това вече имаме Тесла, която има инцидент. Много хора задават въпроса с отговорността. Имаме основни рискове, като така наречените халюцинации. Когато говорим за халюцинации, разбирате, че изкуственият интелект използва огромна база данни, използва това да се самообучава, използва технически способи, използва дълбинни способи, използва аналитични системи за това нещо и изплюва накрая един резултат. Този резултат обаче не винаги е 100% верен. И именно поради тази причина, както повечето хора, предполагам, вече са го установили в ChatGPT, тези данни се наричат халюцинации. Втория основен риск е така наречените алгоритми черна кутия. Колегата спомена за тези черни кутии. Когато липсва прозрачност, когато някой създава един изкуствен интелект и не може да обясни как този интелект, използвайки различни променливи данни, стига до един конкретен резултат, тогава ние нямаме прозрачност. Т.е. той не може да обясни как изкуственият интелект е стигнал до този крайен резултат. В тези случаи имаме така наречената черна кутия. Размиването на отговорността, това е нещо, с което изключително много има да се говори, тъй като отговорността при създаването на изкуствения интелект, първо е на този, който е създал този изкуствен интелект. Дали, когато го е създавал, е вградил в него всички ограничения, които си говорихме преди малко. За всички не само ограничения, и за всички данни, които той ще използва. Дали му е създал съответните прегради, дали е оценил риска, тъй като има различни нива на риск, дали е вграден въобще в този изкуствен интелект този риск. Ако не е вграден или не е изпълнил някои от своите задължения, нали, ще говорим за някакъв вид отговорност на създателя. Но тук имаме създател, ползвател, юридическо лице, което седи зад цялата тази история. Така че размиването на отговорността е един от най-съществените проблеми, които трябва да бъдат решени с правната рамка. Насърчаване на дискриминационни и предразсъдъци, т.е. възможно е, когато се създава софтуера, в него да бъдат вградени предварително дискриминационни подходи, нещо, което ще бъде изключително трудно проследимо и ще се следи изключително много за него и законодателно, според мен, и като надзор. Следващ проблем, който ще създаде и който според мен много сериозно трябва да бъде регламентиран, са рисковете за поверителността. Обработването на огромното количество данни, които прави изкуствен интелект, когато се използва така нареченото машинно обучение и комуникация с потребители, потребителски принос и генериране отговори, които създават предпоставка за злонамерени действия и нарушаване на сигурността. След малко ще стане въпрос и за това как се нарушава киберсигурността и какво е влиянието там, защото това е също една много сериозна сфера на работа на изкуствения интелект. Липсата на прозрачност, както казах преди малко, също създава много сериозни проблеми пред законодателя, за да могат да бъдат разрешени. В момента нямаме нещо, което да е ясно и точно как да бъде регламентирано, за да кажем това не е прозрачно и то трябва да бъде регламентирано по този начин. Трябва да мине доста време, да се понатрупат доста изкуствени интелекти и грешки, които те да са допуснали благодарение на тази непрозрачност, да я наречем, за да може тя да бъде регламентирана законово. Опитвам се да бъда по-бързичък. Както казах за киберсигурността, изкуственият интелект ще дава възможности за реализиране на кибератаки с изключителна бързина и сложност. Още повече, както казахте, ако влязат квантовите компютри, тук нещата ще отидат на съвсем различно ниво. Изкуственият интелект ще може да разбива всички пароли и всичко, до което се докопа в общи линии, за да свърши тази работа. Така че правната рамка трябва да ограничи
начина, по който ще се използва изкуствен интелект, специално в тази сфера на киберсигурността. Разбира се, могат да се оптимизират техниките за ransomware, за фишинг атаки и така нататък. Така че киберсигурността тепърва ще има изключително тежък сблъсък, според мен, с изкуствения интелект. Ще се създадат изключително много авторско-правни казуси. Един от проблема е, че когато изкуственият интелект обработва огромно количество от база данни, той неминуемо разполага и обработва данни, които всъщност имат авторски права. И в сигурно 99% от случаите авторите най-вероятно не са дали съгласието си тези права, които те притежават, да бъдат обработвани от изкуствения интелект или още по-малко да бъдат разпространявани по някакъв начин или някой да прави печалба от това. Като заключение ще кажа, че ще възникнат и трудно решими казуси, като този, който е в момента най-реалистичния. Изкуственият интелект създава патент. И към момента Европейското патентно ведомство има вече 2 отхвърлени заявки за патент, забележете, на които е посочено, че автор на патента е изкуственият интелект. Тоест тук ще започне да се създават изключително много интересни казуси, тъй като това няма регламент, няма правна рамка, която да казва какво се случва в този случай. И слава Богу, патентно ведомство е реагирало доста адекватно, като е посочило, че всъщност трябва да имаме субект, който да бъде носител на правата на патентна, а в случая изкуственият интелект няма как да бъде субект на правото. Преди да ме изгониш, съм готов. Освен да благодаря за вниманието и после в панела да имаме благодаря.